Здравейте хора, днес ще играем в Skywars. Това ще е втори епизод от Minecraft. Съвреди на първо искам да мина това, като на път можах. И няма, се учим в Skywars направо. Добре. Колко човека има едно? What the fuck? Уау! 5, не, 1, 2, 3. Уау, пълно всичкото. Оле, колко съм пълни, ще е супер. 3, what? Добре. Така, сега се подготвя хубаво. Добре, сега гледай коста. Сега чек, какво ще ги направя. На баклук ще ми... Окей. Това пак е там да убим. Пизда, зало ще умреш, не знам. Така се мисля. Майк! То падна също с мен. Я, как така е? Дай гледам по-малко останалата битка. Тия, ама то остана. Той е и невидими, има и невидими. Той е бил. Това. Не може да се ви вчествате такова мнение. Ай се връщаме. Няма какво да чакаме. Пак това избирам, само ще му даме картоф. Наличи дамба. Ай, окей. What? О, аз не влезна, хора. Съм дебил. Пак. Съм пост. Директор. Тая писта не обичам, но ма пак ще играем. Че. Хора, не виждам. Ако няма хора, аз не знам. Абе, сериозно няма хора ли? Айди, завеждай. Сигурно няма. Не знам. Не се появи мато автомобили. Дай, влизайте. Аре, бе. Майко. Газ. Има ли някой? Невидимите. Взимай да набияте се. Че невидимите. Той е тук. Майце, обима! И... Стигаем долу. Тя ще му дам един портал. Един пич. Ще ви здрав... тук е добре. 3, 4. Има... Виждам...
3 човека и аз. Еми, това сме. О, ес, не, после. Защото давно не са ми дали chest plate. Нямаме чура. Лоша работа. Лоша работа. Лоша работа. Окей. Така. Какво? Паднах ли? Как така? Паднал съм. Чам да имаме топич. Той мафака. Ми хора пак ще игра, ама ти то просто как трудно да то не съм усетил. Тя е крипър, ще му дам. Взима едно крипърче, сързив и здрав. Окей. Ма хора, какво става тук? Та писта е бъгната. Ето лоби. Няма играната. Та съм играл, винаги съм играл и е бъгната, знам я. Тук става. Окей, колко човека има? Ми каже, че няма никой, бе. Толкова е там, не знам. Еми... Май няма ли... не жойнаха някакви. Лежа... Да, той играе. Окей, но... малко работи има. И... такива. Така че, ай, почваме. Само, че той е, чак. Той идва. Бързо. Какво се... съвърна съм малко. What? Бъга ми нещо. Това тук не се вижда, ма. Не. Добре. Така. Окей. Хайде, дай. Он е там. Не. Ми каже, че умрел. Паднал е. Майче. То падна. Що е това? Има ли люкове? Паднал. Някъде та има. Не видим, че. Чай, да тук няма никой. Какви работи има? Не. Така, каска, честплейт. Окей, бойта, похвата. Чай го играй, мале го. Пак че то бяга. Не е паднал. Ще видя са. Още не са. What? Да. Мале! Мале, къв съм тъп заради
тая, майко? Че е тая там? Ей, маснецо! Бах, че. Ко бягаш от мен, бе? Ти не можеш да ми избягаш. А не, да, чай. Еми... Майде ли за мен? Хора, това ще е този епизод. Дано да ви е харесал. Абонирайте се на моя канал. Коментирайте, оставите по един лайк. И това ще е този епизод. Чай го направим тук, поиграем малко. Не, това дете един път, че се мъчих. Само се мъчих. Това пак нещо като паркур мап. Бахче. Уоу, така става като бързаш. Дай, това ти най-смучи по ни. Ще го спирам. Майк. Place to login. И ще ми майче. Айде. Как такое? Бах. Бъгъното. Welcome to iBot. Skywars. Аз не се регистрира. Ако ми искал да ухми, другия път ще го проверя. Ще се го обра. Честно, кое е това, хора? Какво съм направил? Това ще е този епизод, хора. Много ви е харесал. Ако искате, се абонирайте за моя канал. Оставете по един лайк, коментирайте. Ще ви... казвайте what you can 50 тинтита for 300 coins. Това е някакъв... Добре, абонирайте се за моя канал, ако искате. Харесвайте клиповете, коментирайте. Когато игра кажете, че ще играете. Да игра. Ще игра. И следващия път, чао!